Вътрешният министър Калин Стоянов е номинация на ГЕРБ. Това заяви съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков в студиото на Здравей България тази сутрин. МВР шефът пък поиска да се включи по телефона, за да потвърди, че ще се разграничи от полицейското насилие по време на футболния протест в четвъртък, както поиска премиерът Николай Денков. Калин Стоянов повтори твърденията си, че Петков се е опитал да влияе на работата му като министър. Да чуем този първо задочен, а след това е пряк сблъсък между Кирил Петков и Калин Стоянов в ефира на Здравей България. Той ако беше казал, голяма част от полицаите се справиха перфектно, но е недопустимо да се бият български граждани по кафенета и по ресторанти, аз ще направя абсолютно всичко възможно да видя кой е отговорен за това. Че е недопустимо. А той на следващата сутрин излезе и казва, всичко е добре, всеки се е справил нормално. Калин Стоянов беше подаден като експерт от ГЕРБ. Аз не толерирам такова поведение. Всички тези служители ще понесат своята отговорност, дисциплинарна и евентуално наказателна такава. Господин Кирил Петков се опитваше да се намесва в дейността и кадровата политика, кой е служител на какъв ръководен пост да се сложи и съответно за това да не махам някои от директорите, които към момента изпълняваха длъжността, а аз имах намерение да ги махна. И така, влизаме в разговор тук с Иван Демерджиев, който представям в качеството му на бивш вътрешен министър в служебните кабинети на президента Румен Радев, но и като вице-премиер ви видяхме едновременно с тази роля. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре заварили. Бях вице-премиер, който организираше на два пъти изборите. Точно така. Дайте обаче сега да ползваме от експертизата ви, от опита ви на тази възлова позиция, конкретно в вътрешното ведомство. Как ви изглежда целият този дискусия, сюжетна линия? Дали е сценарий, може да кажете даже дори? Виждате ли някаква такава режисирана сюжетна линия? По-скоро виждам, че се разплитат някои сценарии. Ще кажа и за това, но какво се видя тук е ясно. Отново ще припомня позицията на вътрешния министър. Час преди това, което се случи в София, той убеждаваше, че няма драма, че всичко е нормално, подготвени са полицейските сили, ще се справят. След това, на следващата сутрин, каза, че нищо особено не се е случило. Това беше неговата оценка. Всичко е нормално отново. И изведнъж, чак когато се поиска оставката на този министър, той започна да говори за погром и за това, че МВР е предотвратило изключителни последици, несравними с това, което се е случило, и че всъщност благодарение на усилията, очевидно и неговите, се е стигнало до там, че е предотвратен този погром. Истината е, че когато министъра по време на една такава ситуация, изключително тежка ситуация, се намира на кино, оттам смята да ръководи силите си и не смята за неуместно. Той не може да разбере тежестта на политическата отговорност, която носи. От една страна, какво показва този министър? Когато партията мандатоносител, която те е излъчила, ти иска оставката, ако знаеш какво е политическа отговорност, ти си должен да подадеш тази оставка. На второ място, да не знаеш какво е да се намираш на кино, когато София гори, и да нямаш съвестта в тази ситуация да си подадеш оставката, допускайки подобно нещо, означава, че нямаш никаква представа за отговорността си като министър. Знаете ли, само да ви прекъсна, отварям една скоба, тъй като темата е нищим от няколко дни. Вчера ми беше на гости Илия Кузманов от Синдикалната федерация на МВР, заместник-председател при това. Той каза срещу този аргумент за съвестта и за това как министър е бил на кино, че за него не е било необходимо политическото ръководство на МВР да се меси в оперативната дейност, защото има хора, които оглавяват оперативните звена в МВР, и това би било грешка, ако политическото ръководство се меси в тази оперативна дейност. Как отговаряте на този контраргумент? Къде трябва да се меси политическото ръководство? Къде го видяхме? Не го видяхме в наводненията в Царево, не го видяхме на границата. 5 месеца по-късно този министър посети границата. Не го видяхме в процеса на изборите, впрочем. И тук ще направя една вметка. Сега този сценарий, който се разви, може би разкрива един друг сценарий, как ППДБ с действията си позволиха някой друг със своя МВР и със свои министри да си направи избори. Този някой друг си направи изборите. Знаем какви са резултатите. За кой някой друг говорите, извинявайте? Ами, господин Атанасов коментираше, че някой дърпал конците на министъра, отговаряш за изборите министъра на електронното управление. Днес
Кирил Петков каза, че този министър де-факто е предложен от ГЕРБ, а не е предложен от Продължаваме промяната. Тоест ГЕРБ са този някой. Да върнем дали са ГЕРБ или са ГЕРБ и ДПС, нека да обяснят тези, които създадоха това правителство. Само ще върна лентата назад и ще кажа, че когато се създаваше правителството, ни убеждаваше премиера Денков, че всички министри в това правителство, с изключение на вице-премиера госпожа Мария Габриел, са министри на ППДБ, излъчени от ППДБ, че той лично носи отговорност за тях и че ако те се отклонят от курса, който се следва и който е зададен, той ще прекрати това, подавайки оставката си като премиер и приключвайки с правителството. Днес Кирил Петков по него артикулира това нещо. Според него и по думите му, не според него, а по думите му, Калин Стоянов бил предложен от ГЕРБ. Вчера обаче зададох същия простичък въпрос, че и министър е Калин Стоянов на господин Рибарски от Продължаваме промяната Демократична България. Той ми отговори за завуалираност това, че ако бил техен министър, щял веднага да си подаде оставката. Попитах чие, не ми се отговори конкретно, защото няма значение, а това според мен има голямо значение, като журналист го казвам. А и смятам, че и хората ги вълнуват да знаят кой ги управлява и кой носи политическата отговорност. Трябва ли Калин Стоянов от всичко, което казахте до момента, неизбежно, неминуемо да си подаде оставката? Проблема дори е по-голям. Този проблем не стои на дневен ред. Да, Калин Стоянов трябва да си подаде оставката и да понесе политическа отговорност за това, което се случи. И не само за това, което се случи в София преди няколко дни. За това, което се случва вече 5 месеца в МВР. Но проблема е по-голям. Въпросът е, има ли в този самолет на това правителство пилот? Някой управлява ли този самолет? Кой го управлява този самолет? Това правителство на ППДБ ли е? Ами, както виждам, на Калин Стоянов, а и на редица други министри, им е важна не оценката на премиера, не оценката на мандатоносителя, а оценката на двама други души. Това са Певски и Борисов. Всъщност, Калин Стоянов каза, че сам няма да си дава оценки. Обяснението предполагаме, че от мнението на тези хора зависи дали ще има правителство или не, може би. Когато си излъчен с мандата на една политическа сила, първото, най-малкото, което дължиш, е когато тази политическа сила ти поиска оставката, ти да подадеш незабавно. А не да твърдиш, че за тебе е важна оценката на някой друг и нещо повече. Ти да повтаряш думите на някой друг, изречени по-рано, тъй като видяхме с каква страст и Певски, и Борисов, по-рано същия ден защитиха министъра на вътрешните работи и пренесоха тежестта върху министъра на спорта, който в случая има само една вина, лошия синхрон между него, между министъра на вътрешните работи и между кмета на София, т.е. липсата на такъв синхрон, липсата на добро взаимодействие, но БФС. Отговорен. Не е ли също? Отговорен не. БФС е самостоятелна организация. Тя е самостоятелна на спорта, организация, но не би ли много, да има комуникации в такива напрегнати ситуации? Много минимални правомощия има по отношение на БФС министъра на спорта. Единственото, което направи министъра на спорта, е, че нажижи обстановката, но министъра на вътрешните работи е този, който подцени обстановката същия ден. Той не очакваше това, което се случи. Любопитно ми в МВР, да ми отговорите. Когато управляваш МВР, ти трябва да си наясно с това какво предстои като действие. Ти трябва да си наясно какво може да се случи в този ден. И ако министъра на вътрешните работи си е свършил добре работата, той щеше да е наясно и нямаше да е на кино, а щеше да стои минимум в министерството и да ръководи щаба си, като даде увереност и сигурност на хората. В този момент, когато всъщност господин Стоянов е бил на кино, на филм, за който си направи така своеобразна препратка, че бил в тематиката на МВР. Още една изключително некоректна. Това е филма, с който се откриваше киномания. Нека да бъдем честни и да наричаме нещата с верните им имена. Това е филма, с който се откриваше киномания. Това, че по случайност той има минимална връзка с МВР, не оправдава министъра да гледа филма, вместо да стои и да наблюдава протестите и погромите, които се случваха в София. И всъщност друг министър, да не забравяме кое е своята отговорност за нещо подобно. Заместника му на практика е бил и на заседанието на Министерския съвет. Това го обяви Николай Денков. И същия този заместник, ако не се лъже, е уволнен. Ами очевидно за този министър да е на кино е много по-важно от това да бъде на заседание на Министерския съвет, да бъде там, на терен, при хората си, да ги подкрепя, когато се случват подобни действия в София, каквито не бяха се случвали от 2020 година, каквито бяхме забравили до голяма степен, то очевидно така има друг афинитет към други сфери. Заслужена ли е оставката на заместника му? За мен отговорността тук трябваше да си я понесе грешка незабавно министър. Грешка ли е тогава уволнението на неговия заместник? Аз не мога да коментирам дали е грешка или не. Трябва да се поеме политическа отговорност, но нивото, на което трябваше да се поеме тази политическа отговорност, беше ниво министър. Очевидно, Денков няма правомощията, няма възможностите, няма силите да влияе по отношение на оставките на
голяма част от министрите си. Това вече го видяхме с министъра на електронното управление. Сега го виждаме с министъра на вътрешните работи. И аз се чудя, докато приключи агонията на това правителство, колко още министри ще се осветят, които не са министри на ППДБ и по отношение на които Денков няма възможност да влияе. Сега искам само да затворя темата с ГЕРБ и ДПС и искам да ви попитам като финален въпрос, за да влезем вече на полицейското насилие, на това, което вие видяхте в четвъртък вечерта. Борисов и Пеевски, ГЕРБ и ДПС, поставяте ли ги като важност на една плоскост, като важност за сглобката, стабилността и съществуването на сглобката? Може ли тази сглобка според вас да съществува без ДПС? Защото когато се задават въпроси на Продължаваме промяната, Демократична България, говоря за себе си в кулуарите, депутатите казват, това е мнозинството, а не коалицията са ППДБ и ГЕРБ СДС. Очевидно е, че не се прави разлика от никой. Отново ще се върна към министъра на вътрешните работи. Той не намира никакъв проблем да се отчита на Пеевски и на Борисов в парламента. Намира го за нормално, но в същото време намира за проблем да комуникира с председателя, с ръководителя на партията, която е мандатоносител и която го е посочила и излъчила като министър. Това за мен е парадоксално, но очевидно в главите на тези хора, които в момента стоят министерските кресла, няма разлика между ГЕРБ и ДПС, и тези формации, и двете, според всички, се намират във властта, макар че те умело се опитват така формално да бутат напред ППДБ, която трябва да се оберат негативите от тази власт, а в същото време да консумират властта и да взимат крайните решения, което се видя вече и с министъра на електронното управление, и с министъра на вътрешните работи, и подозирам, че това се случва в още много министерства, има така податки в тази посока. Кои са те? Вашите податки? Аз не искам да ги коментирам, но те ще излезат неминуемо по същия начин, по който се осветиха министъра отговарящ за изборите и министъра отговарящ за сигурността и стабилността в държавата. Но няма да ги кажете сега. Те сами ще се кажат много скоро и ще бъдем така свидетели на още подобни скандали. Много интересно е. Много интересно е. Очевидно не са едно-две министерствата. Тези едно-две ключови, ако ППДБ се смятали да упражняват властта, да проведат честни избори, тези две ключови министерства на вътрешните работи и на електронното управление трябваше да бъдат техни, с хора посочени от тях, с хора контролирани от тях. Така че подозирам, че са още доста. Сега Денков няма да подава оставка, ако съдим по заявката му, че ще подаде оставка, ако вътрешният министър не осъди полицейското насилие на протеста. Калин Стоянов в ефира на Здравей България се разграничи от това насилие. От кого? От себе си. Разграничи се от себе си. От кого се разграничи? Ще Калин видим дали ще подаде оставка. Дайте да влезем в експерт. Не, аз не вярвам, че ще подаде оставка, защото няма основание за това. Не защото той не обеща на българските граждани, че в такава ситуация ще подаде оставка и няма да позволи. А защо? Защото очевидно властта се превърна в самоцел за тези хора. Властта се превърна в самоцел за тези хора и тях не ги интересува какво се случва в държавата. Тях не ги интересува как рефлектира това, което се случва в държавата, върху обикновените граждани. Тях ги интересува на всяка цена тази власт да се запази и да оцелее възможно най-дълго. Господин Демерджиев, последните минути, нека да влезем в експертността на вас, на позициите, които сте заемали и на това, което видяхме в четвъртък вечерта. Вашата оценка имаше ли или нямаше превишаване на правомощия на служители на МВР? Имаше ли полицейско насилие? За съжаление, кадрите, които видяхме преди няколко дни, ни върнаха в ситуацията от 2020 година. И тук ще се върна към една реплика на Борисов, който каза, че ако падне вътрешния министър, трябва да падне и премиера. И искам да го питам Борисов в тази ситуация. Когато поиска оставката на Младен Маринов в 2020 година за полицейско насилие, защо не си подаде то оставката като премиер? Щом така смята и щом така е редно? Или всеки говори едно, а на практика върши друго от тези политически партии, техните представители, които участват в това нещо, което наричаме сглобка, не коалиция и всичко останало, но това нещо, което консумира властта. Очевидно, думите на всеки един от тях се разминават с делата и то драстично. Добре, връщам ви на въпроса. Имаше ли полицейско насилие? Аз отговорих в началото. Да, очевидно, 2020 имаше, сега имаше отново. През целия период между 2020 и тази дата, печално от миналия четвъртък, не е имало подобни случаи, нито един в България. Не е допускано това нито от предходния министър на вътрешните работи, нито от мен е допускано нещо подобно.
Отново ще кажа, водно оръдие ние извадихме на границата, за да спираме мигрантите. Сега това водно оръдие се оказа в центъра на София, насочено срещу българските граждани. Така че това обаче не може да се вмени в отговорност на същите тези полицаи, които 2 години назад стриктно и точно изпълняваха задълженията си и не допуснаха нито един подобен случай. Истината е, че такова напрежение сме виждали. Факт, за съжаление, го видяхме още веднъж. И за съжаление, въпросите, които се поставят на масата, са може би едни и същи. Журналисти бяха задържани, не можеха да си представят веднага акредитациите, бяха пуснати по-късно. Други заявиха, че дори са били отнесли по някой удар от жандармерията. Въпросите са едни и същи, ако правите паралел с 2020. Нали, между 2020 и тази... Последните десетина години сме били в такива ситуации. Нещо подобно. Ако ми дадете пример между 2020 с насилието под колоните на Министерски съвет и това в четвъртък, този промеждутък да е допускано нещо подобно, ще се съгласа с вас. Не, говоря за последните 10 години, че това не е първия случай, който наблюдаваме. Оказа се, че има едно солидно прекъсване в тези 10 години, когато двама министри на вътрешните работи не позволиха подобни неща да се случват. Кажете ми, къде е идентификационният номер на всеки един служител, който е изпратен на подобно събитие, където наистина могат да избухнат безредици и в крайна сметка в момента всички тези жалби да бъдат отнесени към конкретното лице, за което има опасения, има жалба, а не да се слагат всички полицаи под общ знаменател? Пак ви казвам, за мен не трябва да се слагат всички полицаи под общ знаменател. Този, който трябва да поеме политическата отговорност, е министъра на вътрешните работи. А министъра на вътрешните работи много добре трябва да знае и да му е докладван още същия ден, кои са полицейските сили участвали конкретно в тези действия, кои са полицаите участвали в тези действия, кой е допуснал те да са без отличителни знаци и да знае много добре, има механизми в МВР, кои има са хората участвали в тези действия. Има ли такъв идентификационен номер на всяко едно облекло на един полицай? Всеки един полицай има и не само номер, има начин и белези, по които да се идентифицира и е длъжен да се идентифицира, когато участва в полицейска операция от този тип. Чухме от хора, които твърдят, че са потърпевши от полицаи, че не са се представили тези полицаи. Вчера имаше ужасяващ разказ от един мъж, много са си избити три зъба. Правил е опит да се запознае с полицая, да го попита как се казва, откъде е, какъв е той, за да може след това да си предвижи в крайна сметка жалбата. Отговор не е получил. Нямало е и отличителен белег. Отново ставаме свидетели на това, че проблема се пренася от болната на здравата глава. Проблема се пренася върху полицаите. Полицаите действат точно така, както им се окаже. Полицаите действат точно така, какъвто тон им зададе министъра и тяхното ръководство. А за друго ви тези питам, същите обаче, полицаи отново ще припомня, че 2 години не си позволиха по никакъв начин да демонстрират нещо подобно. Сега, изведнъж, под ръководството на този министър, ние се върнахме в ситуация, която ни е позната от 2020 година. Питам ви обаче за друго. Аз ви питам за начина, по който се работи, начина, по който може да се идентифицира един служител на МВР в такава ситуация, защото в никакъв случай не трябва да се слагат нито полицаите под общ знаменател, нито протестиращите с провокаторите под общ знаменател. И за това е важно да има отличителни белези. И понеже не ги видяхме тези отличителни белези, ви питам какво вие знаете, като сте били вътре в системата. Има ли такива? Има отличителни белези. Длъжни са полицейските служители да носят такива. Длъжни са да се идентифицират. И най-вече са длъжни да използват сила пропорционално. Но отново ще кажа, за това следи политическото и професионалното ръководство. Целият тон на действие на полицейските служители се задава от министъра на вътрешните работи. Това е строго иерархична система. Той е този, който може да възпре нещо подобно или индиректно да подкрепи нещо подобно. По някакъв начин да им покаже, че това е възможно да се случва. През повече от 2 години, почти 3 години, не сме допускали това да се случва с много ясни указания към полицейските служители, че не може да се използва насилие спрямо мирно протестиращи граждани. Оттам нататък, ако не знае министъра на вътрешните работи, че когато провокираш и допуснеш хаос, какво се случва? Когато подцениш ситуацията, то определено е подцени. Той каза, че не очаква нищо особено да се случи, а то се случи. Когато подцениш ситуацията, се стига до насилие, а когато се стигне до насилие, има жертви от двете страни, но това е задачата на министъра на вътрешните работи. Да не допуска подобна ситуация. Познавам го, да. От колко години? Познавате автобиографията му или познавате Познавам биографията го му? Лично, или... Аз съм работил с Калин Стоянов. Какво е вашето мнение за него като професионалист? Тук в момента той е в друго качество. Като професионалист Карин Стоянов се справяше добре, но очевидно
обувките на министър на вътрешните работи са му твърде широки и той не може да влезе в тази нова роля и не може да поеме тази отговорност, която предполага този пост. Тя е много по-голяма от отговорността, която носи всеки един професионален ръководител в системата. И ще си позволя за финал, наистина много накратко, едно лирическо отклонение. Ако в този момент може да кажете нещо на Калин Стоянов, след като го познавате, какво бихте му казали? Като колега, като човек, който е бил в обувките на вътрешния министър. Всичко, каквото съм имал да казвам на Калин Стоянов, му го казах преди встъпването му. Казах му да пази колегите си, да внимава с кадровата политика, която води, да я провежда сам, да я провежда отговорно и да защитава интересите на колегите си като професионалисти за защита от системата. Спрях да си говоря с Калин Стоянов, когато той ми говореше едно, правеше точно обратното. Сега си давам така обяснение, защо това се е случвало. Очевидно, други хора взимат решенията. Той вече е бил министър, Калин Стоянов, когато сте си говорили. Точно така, Калин Стоянов очевидно е един изпълнител на тези решения. И от това, което виждаме днеска, тези решения не ги взима мандатоносителя, а някой друг. Така че аз нямам какво да си говоря с човек, който не може да взима решение, непоследователен в това, което заявява като ангажименти към системата. Благодаря ви, господин Демерджиев, за този разговор. Беше изключително интересен за мен. Да видим, има още много въпроси, които стоят насочени и към ГЕРБ, и към ДПС, и към Продължаваме промяната, Демократична България. Утре е първият работен ден за седмицата на народните представители. Подозирам, че ще има доста от тези въпроси, зададени в кулуарите, които ще проследим в ефира ни. Реклама, уважаеми зрители, останете с нас, продължаваме след малко.